Продължаваме с една песен специално за всички, които са от 90-те до 2000-та година на Аур. Нека да се чувстват поздравени. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че съм сигурен, че ние сме много специални и ще променим нещата. Много ви обичам и нека да се забавляваме. Това е нашата съботна вечер специално за всички мои набори тази вечер. Здравейте! Ще сме бъди до край мера.